Поздрав директен. Поздрав директен. Поздрав директен. Здравейте, искам просто да попитам дали в Азерот ще може скоро аз да си политам. Искаме вече просто на катаклизъм. Dragonfire стана пълен анархизъм. Нацизъм си има още от край време, но на никой админ това не му дреме. На шибаното support племе, тъпо семе, кога най-накрая ще сменим денаката? Или да събираме райд и да трошиме на всички гъмата ребрата. Аре сменете сървъра, искаме катаклизъм. Не ме карайте с грубото да ви влизам. Много добре знам, че те се меси шаните парички. Ако не смените Dragonfire на катаклизъм, да ви бъд сърнички, телета, козлета, прасета, врабчета, каквото може да измисли даже Шекспир поета. В момента хорор путката е заетва, мутва общо взета, без причина, но някой ден ще се чуе хорорер почина. Но както и да е, искаме новите таланти, 5 левел плюс и катаклизъм бе, братле. Защо Dragonfire от всички български сървъри да бъде най-зле? Да бъде най-зле? Нали от това печелите левчета, кефчета, нали уж сте големите шефчета, аз сте пълните бекчета. Хайде сменете да не си направя по вас 4-5 текчета. Всеки път когато съм прав, правя текстчета. И махнете правата на някои тапаци, където вече са гъмата и се мислят за големите мъжляци, а са пълните хлапаци, тъпи копелтаци с рошеви ташаци. Поздрав директен от за към вас. Ще ям банди, голям прас. Сега ви го давам, сух и корав. Хорорер лапай, черния ми став. Защото във всяка една моя песен аз винаги съм прав, а ти си смешен, погрешен тип. Ще те напамна като свинският грип. Всички гъмата да идват да ми отварят на дънките шибания цип, да ми направят едно флип фри, едно скрип фри. Сами си го знаете, ако си желаете, сами си го знаете. Всички админи за пишки мечтаете. Много респект за девелопери стил и за всички, които допринасят с Real.